Пазарният ден е на привършване. Ами малкото? Какво прави? Полека, че спи. То ми спи, миличката. Нека да си спи. Пък ти ела, намерих приятели от Шилиховци. Оди да се повидим. Те ми булката, дедо Митре, познаваш ли? Познаваме, какво да я не познавам? От дете я знае. Мама, Бог да я прости, много те почиташе. Беше я горил от лошата тришка. Помня, невясто. Щеше да умре жената, ако не бяха ме извикали. Бог да я прости. А вие, как сте? Какво си живеете? Аз, Пена, много се погаждам. Само една мъка си има. Дедо Господ и не е ни махна от сърцето сега. 10 години речи го рожба си нема. Подаде Господ момченце. Хубаво! Зазнаваш ли си я сега къщата? Знам. Марио, то Стоян какъвто е станал, откакто си доби малкото, не мога да го изкарам до механата. Да, я до механата си хода. Я бе, момче, дай киловино. Не мой, бе, Стояне. Ще се опия. Не може, дедо Митре, не може. Син имам, почерпя. Син имам, бре. Благодарим. И на Бога благодарим. Съхнех и вехнех сиромах като ялова слива. А сега съм се разцъфтял като ябълка. Черпя. Земляк, я напълни шишенцето от мен. Здраве. Айде да ви честито, да ви живо и здраво. Всички да пием по чаша за малкия курчанче. Нека Господ всеки му такава радост да даде. Братя мои, кой иска да дойде да види моя курчанче? Той ми е съвсем мъничък. Още няма 2 месеца. Волка, бъде тихо. Ами той спи. Спи ли? Ако спи, нека спи. Тогава ние ще отидем при него. Малкото дете и от царя е по-голям. Кой иска, брат? Елате да видите моя син. Той спи сега в каруцата. За него съм я направил. Нова е. Хайде така. Не, Пено. Още едно дете. Абе, бре, хора. Абе, чие е това дете, бе? Да, Стояне. Ох, божичко. Ох, гладно. Гладно е, гответо. Надой го, Пено, надой го.
да го надоя. Ами Курчанчо? И Курчанчо ще надоиш. Гладна е гуката. Не виж го какво е. Момиченце! Какво да правя, бе, брат? Ще го нося в щацък. Носи го там, носи. Не давам. Не давам да го носиш никъде. Вземи го, бре, Стояне, вземи го. Жадувал си толкова години за дете. Господ ти праща две. Късмет. Вземи го, бе, Стояне. Грешно е да го връщаш. Я колко е мъничко. Отчувайте си го. Да си го вземе ли, а? Па то си е вече мое. Хайде! Стояне! Стояне! Ще почерпиш ли за него? Ще почерпа, бе! Хайде! Чистито му! Това е сиромашка радост. Така, Лазаре, моя Стоян и булката му ме сподобиха с внука. Дядо! Викате. Кристина. Какво кажеш? Внуката ти! Ти е? Дядо ми! Охо! Отивам на Митровия кладенца вода. Ами защо не налиеш от извърши това чедо? И то присъхна днес. Добре, да? Айде, бягай! Хубава се изтегли внуката ми, а? Давак! Хубаво е. А какво да правим с нашите момичета? Зле са умълчали и не пеят вече. Какво кажеш? Думам, че моята мама и твоята бабичка зле са се умълчали и не пеят вече. Бела главо! Какво да правим? Лошо, Давак, лошо. И жабите, както крякат, тая суша край няма да има. А и народа по какъвто път е тръгнал, няма да е последна. Ни Бога зачитат, ни от дявола са боят. Ще запустят от единичките ни, Давак! Ще напустят! Ще направим ветрени, бе, дядо Курчане. Да направим, а? Що да направим? Я! Те пък се започнем и оставим. Да рак се строим и зарязваме. Ами, понека сега опитам и си на ветрена, Давак! Какво ще кажеш? Знаеш, че може. Кое? Ветрена. Къде? Оня бир на целото е само за тая работа. Една ветрена мелница ще работи там не само когато има суша. Да ветрените мелници аз им знам историята. Само труд иска. Дойде нова, Давак! Труда от мене, вятър от тебе,
Чувате ли ги, бе? Не за една, а за 2 мелници има вятър в главите. Я какво ще пиеш? Табак! Майче и този другата празно ще отиде. Що ме направи, ще завали. И тогава нашите момичета пак ще пропеят. И ще зарежим тази кукуме в карница. Чукай, старо. Да свършим пък каквото ще да става. И аз, дъртото магари, що по твоя ум детински вода? И аз, дъртото магари, що по твоя ум детински ходя? Айде! И аз, дъртото магари, що по твоя ум детински ходя? И аз, дъртото... Какво? Измори ли се, старо? А? Измори ли се, питам? Мрак навеки по очите ми не довидат. Да бе оставили за утре, да бак. Бира. Да изпушим по един тутун. Като гледам той старото добич, че ми дойде на ума. Коги бях на фронта, беше през голямата война. Бях пребродил много земи и някъде, на онзи край на света. Бяха ни оставили да пасим един мост по едно дълго шосе. А времето калпало противно, се дъжд, кал, влага, мъгла. Ама нищо се не види. От другия смисъл обаче и ревматизма. А нощите дълги, край нямат. Я прибери у главника, чего лаву заставишь его показывать. Ама. Няма ли да почините малко, бе, ора? Байно, ще се загубиш катраника. Какво си му забрал грижата? После го. Как ще го правя? Разклатила му се колата като пияна.
На такъв път така тръгва ли? Ама. Гайда. Не са нашенци. Свирнята им е друга. Я да видим кои са, бе. Откъде сте, момче? От Загоре, байно. А вие откъде ще сте? Ами, откъде столицата? От София. Гледаме, че не сте откъде нас. Кои са загорски кули. Тамошна направа. Хубава работа. Белчо. Наш Белчо! Наш Белчо, бе, хора! Познаме, ей! Познаме! Жената писа, че реквизирани, аз рекла, айде. Няма вече да се видим. Я, слушай, я ви избягай до землянката, извикай бако си. Тоя, Пешо, Ивана и... Драга, извикай ги, да бъдат. Хубавички е, Белчо. Добрички е, Белчо. Познава, бе? А? Добичи по-познава. Ето го Белчо, дето я разправя, бе. Гост ми дошъл, аз мисля, че няма се видим. Оха! Ама хубаво, Добич, а? Ама и те гляч! Елач! Слушай, момче, ти ли го гледаш? Аз. Слушай, ще гледаш добре Добичето. Чуеш ли? Я дай чесалото тук. Да. Милия Белчо.
И той на война тръгна. Него за всичко се годива. Белчо, Белчо, писано било пак да се видим. Какво? Студено ли ти? Я чакай. Чакай. Гости не си ми. Не искам да ми мръзнеш. Айде. Видиш ли? И доброто не го забравяме. Сега като си хапнеш, да си легнеш, че утре път те чака. Айде. Хайде, с Богом, Белчо. Момче, чакай! Чакай, чакай. Върнах се при момчета. Че беше едно криво. Като че се бях разделил с най-близкия си човек. Айде навън! Че утре пак работа ни чака! Айде! Айде, Петро!
Виждаш ли го? Ето какво? На дъща! Карай, старо, карай! Още малко остана. Къде ми, дядо? Ай там! Зад голия ред, гледай! Ето го! Ще се укрепиш! Държи се! Ще вали! Ей, детенце, не си играй, да те не видим долу. Ей, дядо! И аз съм майстор като тебе! Табака е по-майстор от тебе! По-майсторе! Ей, детенце, дай ми те злата, не бавиме. Ще кажа на дядото. Кажи му. Старче, я попитай твоята внука какво търси тук. Каквото търси ще намери. Давай, не закачай момичето, брей! Абе ти се шегуваш, ама табака не се шегува. Кристино! Ела да се хванеш! Иде! Ей, момиченце, не си играя с невидимите злата. Ела си я вземи!
Да има да вземаш. Ще те надиграе. Може. Не може. Не мога ли? Добре. Хайде да се обзалагаме. Искаш ли? Искаш ли? Добре да се обзалагаме. Ако ме надиграеш, просто да седи. Ще ли стеш на думата си? Ще стоя това облак. А ти що залагаш? Аз сега не! Тя да видим, ой сега какво ще стане! Даван! Шатанът смите онуката ми, ай! А? А ти що залагаш? Ако ме надиграеш, ще пристана. Добре. Ще държиш ли на думата си? Убий ме, ако те излъжа. Абря! А тъй чедо! Не мога вече. Надиграм, не знам. Облага да се изпълни! Аз стоя на думата си. Истина ли? Истина. Тогава да те заведа у нас. Заведи ме.
намерих друга! И умната момче. Отваряй си очите. Умови гости отивате. Пътят не е лек. Рано там трябва да осъмнете. Да не стане пакост, че не можете стигна. Няма, тати. Чули, Булка? Аз сега тегли. Вие. На добър час и Бог да ви пази. Ще не видите. Да не сме в селото, да не видим. О, Боже! Пък аз не се сещам, че сме в полето. Кум Елене, човек весел. Ще ни срещне царски. Какви ли ни е дарове приготвя? Хеле, кумата, каквато е припряна, да знае, че идем цяла нощ няма да мигне. Утре рано, като им се изтърсим, ще ги позбъркаме малко. Каква радост ще! Кум Елене, го следив. Нещо ще вино да пролее. Да, ти все за пие не мислиш. Не ме кори, да. Ще те целуна по гушката. Бре, гледай го, много ти прилича. Я чакай да видиш неприличен. Бре, какъв си значка ми жамията. Не вдихши, бре. Бре, гледай го ми да мълча. Ще мълчиш. По същото време в светлите райски селения светите застъпници обсъждаха въпрос, който отдавна беше решен долу на земята. Тишина! Тишина! Моля, заемете местата си. Продължаваме. Изворът на световните злини са страсте и влеченията на плътта. Тленната плът, която погубва блаженството на безсмъртната душа. Докато Адам се разхождаше самичък
из Едемския рай, светът беше съвършен, защото мислите на първия човек не търсеха друго, освен Бога, и душата му беше ведра като небето, към което се стремеше. Жената му внуши мисълта, че той е равен с Бога, отрови кръвта му с грях и умърси желанията на душата му. Първо причината на плътските влечения иде от дявола и зачатието на човека чрез страст е нечисто. Има предложение, подписано от голям брой уважавани светии, да се поиска от Господа, щото зачатието на хората да става чрез невинен поглед, а не чрез телесно побесняване. Тишина! Моля! Тишина! Заемете местата си. Нека поиска думата оня, който желая да говори. Искам думата. Кой си ти? Аз съм разбойник, разпнат с Христа. В книгите на светците аз не фигурирам. Може би по погрешка. Но Бог ме удостои с вечната съдба. Да бъда между вас така, както съвестта ходи с човека. Продължавай. Аз считам, че всички тук сме недостойни да разискваме по въпроса за плътската страст. Но най-недостойните, които събранието трябва да отстрани от заседанието, са пророк Малахи, който е бил повече благообразен телесно, нежели душевно. Безобразие! Искам думата! Свети Петре, искам думата! Тишина, тихо. Преподобни Максим Грекът, замесен в женски работи. И не е допуснал, щото Русина Василий Иванович да напусне жена си Соломония и да се ожени за Елена Глинска. Кой, аз ли? Да, ти! После свети Ероним, който целия си живот е прекарал само с жени, най-хубави римлянки. По същата причина трябва да се отстрани и българския представител, свети Дамаскин от Габрово, понеже той е обесен, защото е закачил една хубава свищовска туркиня. Не е вярно. Тя ме закачи. Нека не му се прави никакво снизхождение, въпреки истината, че на българина умът му идва много късно. Искам думата за лично обяснение. Тишина. Продължаваме. Още и преподобни Ефрем Сирин поради нескромността си на младини. Нескромност на младени. Не бивайте снизходителни заради доброто име на родителите му. Живота опровергава казаното, че добрите плодове растат само на добри корени. Да се отстрани още свети Павлин Милостиви, който от езичник се превърне в християнин под влиянието на жена си. Знатна и хубава римлянка. Че какво от това? Мога да кажа още за всички ви! За всички ви! Продължавай. Но по-кратко. Завършвам, като се обръщам към светиците. На много от тях може да се прости. Но по-много ще трябва да се отстранят. Например, света Синклития. Тя е казала: восъкът се топи от огъня, душата отслабва от похвалите. Но въпреки това тя е била неземна красавица и е будила грешни мисли у мъжете. Грях ти на душата. Света Варвара и нейната съподвижница Юлиана не са будили от тълпата толкова очудване с търпението си пред страданията си в името на Христа, колкото омая с безподобната красота на гърдите си.
Да се отстрани също българската светица Света Петка Самарджийска, която въпреки борбата с земното, въпреки поста, пак си е останала дебела и влагата в очите и говори за вечно възбудена плът. Фу! Не те е срам! Говори по същество! Добре. По въпроса, за който сме събрани, ще кажа. Не унищожавайте изкушението, защото ще направите подвига за спасение много лесен. Отводите не се приемат. Имате думата по основния въпрос. Разискванията продължиха без да се дойде до някакво решение. Преди изгрев слънце, великият свети Иван покани на трапеза всички присъстващи на събранието. Иване, чорбата е безсолна. Безсолна! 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 Иване, чорбата е безсолна. Безсолна! Безсолна! Иване, чорбата е безсолна. Безсолна! Да. Както чорбата не се осолява само от поглед към султа, така и зачатието на човека не може да стане само от погледа на мъжа. Нека бъде както Бог е наредил. И греха, който дявола хвърли със зачатието ни, да го изкупим с покаяние, с красота и истина. Златните уста, Иване. Ай, как? Има ли някой против? Който е за, да дигне ръка. Единодушие. Наливайте. Да бъде, както Бог е наредил. Амин. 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 Давай, дышат.
Слънцето е на планина. В тази свежа празнична утрин една праведна душа се отдели от земята и пое пътя към оня свят. Когато се разнесе из село новината, че дядо Матейко починал, никой не повярва, защото той обичаше да се шегува, па и по-напред такова нещо с него не бе се случвало. Върнал се човекът от дърва и щом влязал в къщата, приседнал край огъня и запалял лулата си, нещо го прерязало през половината, той легнал, заохкал и... Донесли му понуда шишенце с ракия. Той я взел, засмял се, та чак очите му светнали и издъхнал. Издъхнал с усмивка. Дали че в рая му е тогава душата влязла или че ракийка е видял, това никой не може да каже. Добра стига! Добро. Бре, байоци, накъде се отива за ада? За пъклото кой път води? Защо път баш за пъклото си тръгна? Там ми е мястото. Нас са ни записали в деловския тефтер още, когато сме се родили. Че да съм бил прав, па съм сгрешил барем веднъж. Пиянство. Така си, прав си е човек. За пиян шоп няма място в рая. Айде, старше, да се водим. Айде. Не съм аз за рая, сиромак човек. Рая е направен за големците и за богатите. С тия дрехи и с тия попукани ръце. Кой ще напусне там? 80 години теглих и се мъчи като куч. Та сега ли ще видя ръката? Наистина съм по Божията правина гледа да живея. Ама кой те пита? Ема Господ ще седне сега да държи сметка. Какво си е правил? Така. А пиех. Отегло от мъка пия наистина. Ама нали пиех? Пиех? Мисля си, като няма прокусия. Пий! Пий па където му идете край. Посла сега хубавичко за пъклото. Паете у пъклото. У пъклото ли? Ти си сбъркал в пътя, дядо. Горе, не съм го объркал аз. Знам аз кой и за къде. Не ме гледай, че съм просто. Ама ти си писан за в рая, дядо. Аз съм ангел, пратен да се заведа там. Бре, момче, я си върви по пътя. Не се подигравай с стари хора, че е срамота.
Остави ме да си вървим по пътя. Чакай, дядо! Ами аз за къде съм? Чакай! И за тебе ще се върна, Пайдо. Ей, дете, ще сбъркаме нещо! Вижте, бе, дете, къде ме носиш, бе? Ами ще се карат там господарите, бе. Ами не вижте, че мириша на ръки. Нищо, дядо, върви. Пристигнахме, Свети Петре. И от кое си село? Это от Сподлиенец. Подуене. Чух. Не съм глух. Подуене. Добре. Праведен. Не може да бъде. Имаш грешка, Свети Петре. Каква грешка? Това не е зелник. Това е тефтер. Прошнуруван, пронумериран, подписан от Божа ръка. Добре, ама да се не каете после. Защо? Защо? Ами, човече, аз много пиех и не вярвам да съм праведен. Да, много си пил, но и много си патил. Затова ти е простено. Хайде. Влизай, не ми губи времето. Вие, Свети Петре, да бях довели магаричката. Тя има още долу живот на земята. Хайде, влизай. Това ти е новото село, дядо.
чеда. Слушай, бе, фъркатичко. Тук няма ли някоя баба Матейца? Трена по име. От кое село, дядо? И тя от Подуене. Чакай, сега ще отида да проверя. Айде! Ти ли си търсил баба Трена, дядо? Тук е. Аз така си знаех. Те мен, щом напусна, дето попивах и я побивах. Тя трябва да е в средата. Тя беше по-добра и от Божа Кравечка. Всичко прощаваше. Айде. Ами каручката е там. После ще я прибера, дядо. Ама как да хляб оставили с така на пътя? Тука може. Може. Хайде. Как те викат? Славчо. Славчо. Хайде. Хляб оставили. Голям берекет, Славчо. Мога ли да го опитам? Може, дядо, може. Откъсни си още. Неща да го заносвам си. Хайде. Че хубаво сте, бре, чуди си, бре. Ами ти обои моми, ко правят тук? Шият, дядо. Шият ли? Ако? Нека шият. Нека шият. Ама това Корчановия Белчо ли е, бе? Това е, дядо. Белчо. Да ти рече. Къде ти праведна душица и той така. Я поседнем, бе, Славчо, малко, че се измори вечера. Поседни, дядо, почини си. Значи тука и добичата идат. Всичко праведно идва. Бре. Ами поп Никола, тука ли е? Кой? Поп Никола, бе, от малката черква, дето даваше пари под лихва. Срам ме да го срещна. Имах да му давам, па той умря. И дългът ми умря. Поп Никола е в Катрана, дядо. Дай, не думай, бе! Честна дума. Нали Боже ми беше поп, бе, свещеник? Все едно, тук не бръснат никого. Поп бил, ама грешил. Айде, Славчо, да видим, А ние долу какво си мислим? Така е тука, дядо. Владиката, дето е владика, и той е в правото. Стой, не думай, бе. И той е наказан. Владика беше наистина, ама се гордееше с сана си. Само големците считаше за хора. А за бедните и за сиромасите хичи не помислеше. Усеше се от тях. Или ако им даваше милостиня, даваше с презрение. И гледаше час по-скоро да се отърве. Обличаше се богато и преяждаше всеки ден, а хората учеше да се въздържат. Това не е ли грях? Не е ли грях това? Познам ли я, грех ли е, не е ли грех? Нектар. Пини си, де? Не. Не.
вземи си, дядо. Вземи си. Ако не такова... Това пък какво е? Мляко. Мляко? И какво мляко? Краве. Искаш ли да опиташ? Вземи си нещо, дядо. Не съм аз по яденето, чето. Няма заведе в кръшната си пина една ракийца, че гърлото ми гори на въглен. Ех, дядо, тук кръчми няма. Няма? Няма. Било ли, бре, чето? Било ли при тия хубости да няма една кръчма? Да седнеш си, да пинеш една ракийца. Тук. Аз си виж ма и да чака от земята. Уморен съм, а на сухо гърло и яденето ни отива. Уж по-път не казваше, че в рая е имало всичко, що ти душа поиска. А по-добре щеше да бъде да бях изшел в Афада. Там кръчми има ли? Там има. Айде, завидима тогава там. Моля се. Но защо ми е това ратлък, когато няма къде да пиеш една ракийца? То поклото е тежко. Аз съм навикнал. Ще тегля по добърча, ще пине на ракийца и ще ме олекне. Айде. Ама защо да не може вече? Ти е завидима, бе? Карваме тук като затвор, бе, да не можеш да отиш къде си искаш. Ще навикнеш, дядо. Още ли има да се уча, бе, чето? Славчо, що е вода? Море, дядо. Море? Море, казвам ви, че арно да отворите и тук кръчма вече. Ем да срещна дядо Господ, право в очите ще му каже, че арно. Ами най-напред няма къде бирника да слезе. А то другото мани. Ей, дядо, тук бирници няма. Няма. Леле, майко света Богородичка. Значи тук на рад ще бъдем. Хай, това ми най-много харесвам. Айде, буту. Тия пък какви са? Светите застъпници. Отиват на заседание. Айде, Владима, бабичката.